любители на YouTube, аз съм The Shadow 11210, тук с мен е Little Boss и това е ново оцеляване, което как ще се казва? Double Survival. Да. Хубаво, Double Survival. До сега се отдалечахме от спауна. Да, до сега се отдалечахме от спауна. И аз бия тъпите овци. Аз ще ги бия. Да знаете хора, сървър е билтински, ако искате ще го има в дескрипшена да не е от почитате малко. Да не е от билтения. Да. Що? Колко вълна имаш? Едно. Аз две. За едно легло. То не, че ще ни трябва много легла в този сървър. Да, те ще бъдат направо за ръка, защото сървърите вие знаете. Да, знаете за сървърите. Ние с хамачи се опитвах като Иво ще ядем ябълки. Хубаво тъжкам. Хубаво. Айди да събираме вече дърво. Защото знаете хора, епизодите няма да са много дълги, до 15 минути. Само казвам, от джунгъл дърво ще е. Да, събираме дъбово само дето. Как така? Да, ще събираме Ще и бъде дъбово. дъбово, бе! Ще правим саплинки. Саплинчета. Не, аре от джунгъл. Не. Аре бе! Няма да бъде Аз съм за джунгъл, моля. Аз пък съм Ще бъде човек, джунгъл. Аз се сетих, най-долния ред ще бъде от неизработено дъбово. Лата глупост. Да, моите къщи са така са много яки. Тези хората. Стига човек, айде молята. Молята само най-долния ред с неизработено дъбово. Нагоре, така е яко. Не, айде цялата да бъде от това, молята, от джунгъл. Добре. Ама аз определям мястото на дърво. Туп ли си, бе? Не бе, аз и сега ще се убедя на място, ще го изгърна. Не, аз сетих да бъде малко и набрано във водата, нещо такова. Как Чуйки и сега ще покажа. да бъде малко набрано в... виждам. Хубаво, ти да оставам. Прави си, каквото си искаш място на къща. Не бе, чуй. Аз ще направя само основите. Аз ще направя основите и те ще са от... Спокойно те ще са от това джунгъл. Не, ако искаш основите там на къщата, ги направи от неизработено джунгъл дърво, пък това запълването на основите там ще бъде от изработена. Да, наистина аз така правя с дъбовото. Така правя най-долу дъбо и по-нагоре брезово. Така много стават модерни моите къщи. Аз сега едно малко оцеляване, човек, който не съм спрял там. Дето така ще екстра сървайвам самостоятелно. Ама аз не го снимам. Иво. Shadow. Ко? Тук ли си? Извинявай, аз съм интелигентен. Моля? Тук ли си? Не. Идвай тук. Цепи Ще джунгъл. ти пиша, когато дойда, човек. Писи, аз пикам. Цепи джунгъл лут. Цепя. Вече имам... Два стака и 9. Видях. Здрасти. Цепи. Дай му го. Какво да ти дам, бе? Дървото ли? Да. Малко ще я почна къща. Не, Иво. Не от такова, от джунгъл. Да, бе. Какво е? Аз само събрах малко и такова. Окей, ранс. Окей. Обаче трябва да вземем още 3 вулна. Искаш ли? Какво? Сега премахни направо и това да го бъда. Какво да премахвам? Нищо. Добре. И аз така си помисля.
Я мълчи. Не, няма. Мълчи, бе! Малка тъпа тъмнина. Еее. Тук са кефи. Ти мълчи, бе, ти като толкова много се разхождаш бос, че си се кръстил така. Малкия бос. Я мълчи, Че? аз съм бос поне. Съм като тебе. Нуб. Но плеве. Ами ти къв си тогава? Маня. От малка тъмнина. Маняк, много ме изнерваш. Янзин Блейд is deadliest. Много малко дърво си събрал, бе, ди. Фуджи, бе! Че само някаква тъпа основа правиш, бе! Какво Я ти? мълчи! Ще не си виждал така. Не. Дай дървото си, дай дървото си. Чакай! Дай дървото си, искам да те ударя иначе. Няма. Да. Аз вече толкова пъти пробвах. Дай преди го, да дай снимам. го. Не. Не, бе, защо Да. изработа иначе? Ми не обработено ли искаш, бе? Еми да. Окей, сега ще ти дам колко да е обработено искаш. Един стък, два стака. 10. Стака. Ага. Ма обаче, Не, само 2. от тези 10-9 ти трябва сам да си вземеш. Ай сега, дай го, деца, брат. Чакай! Дай го. Чакай, бе! Аре, обирай го там. Падне във водата. Имам само 5. Дай още, бе. Аз пък имам само 13, 14. Дай го. Окей. Аз ще реша каква ще бъде къща. Тук намерих една гличната овца, ще ким. Я ли кюбе овцете, бе? Тош пък, бягай, бе. О, намерих още една. Жалка. Аре, бре. I have 3 wool. Това. Човек, какво е това? Пишка. От тук се вляга към водата. Служи. От тук се вляга към къщата. Мълчи. Хубаво, аре, прави каквото си искаш, айди. Абе, Значи това как ще се казва оцеляването? дабъл survival. Дабъл. Опа. Да. Аре, дабъл джунгъл са. Не. Дабъл Хубаво, аре, дабъл са. Все Аз искам дабъл джунгъл, двойно оцеляване в джунглата. Double survival In the jungle. In a jungle. Аз съм in the jungle. О, какво съвпадение и аз. Да, ама аз съм по-голямо по-майче. Майчичко. Значи, Знаете, хора, няма да е дълъг клипа, след малко ще го спирам. Казах ви в началото до 15 минути. да, Ако помните. аре до края на Ви основата. разбира се, помните нищо, ако не сте в него. И направете се абонирате за мен, да станете бос и да се абонирате за него, да станете А вие дръвченци. станете, абонирайте се и станете дръвченци. Да станете дърводелчи. Дърводелчи, аре мокни, бе. Дърводелчи. Опа. Само ми е лале. Адба. Хора искат да станат бос. То спре. Боси на опак от дръвченци, няма стават дърводелчи, нали бе? Кажи, бе, къде си да ти... Чакай. Хора, напишите в коментарите кое е по бос или дърво. Абе, стига, аре. Да стане Не дейте да го пишете, стига, бе! Айде, приеми тъпато, за да ти дам те не искат да дървото. станат дървени, с дървени крака. Да, не искат да ходят боси. Айде, бе, човек! Що да не? What the fuck?
глад. Не. Аз да. Ай, малко е, къщата за сега е малко. Човек, умирам от глад. Вой, мега мощната къща. Бах ти ме нещо. Двоетажна ли? Не. Не, първо един етаж. А? Първо на един етаж. Аз съм ти... Вой, аз ще умра. Ама Иво, аз също не съм двушове. Окей. Да знаеш. Умираш? Фърлих ти дърво. Сега ще фърля и останалите ми мои и те ми, защото ще умра. Не, всъщност, Да ти това направя... дърво... Я ми дай 9 дърво. Ще направя един чест. Даде това... Мишалитика. Давай. И ми го метни. Ела. Давай, бе! Значи го. Къде? Остави го там. Даде. О, значи две ти вълна. Моля те, остави ги там. Окей. Ами нямаше ли 3, бе? Две, аз казах две. Ами значи ти няма да имаш. Аха, ти колко имаше? 3. Точно пък. Това не баш са 3. Що сега в често има 5, като ти си имал 2? Точно пък ти ле. Цепи ми сърца. Та-да! Ще се удавя. Да, това е нашия Това начин. спираме епизода. Не, след малко. Що? Не питам просто. Сега искам да се убия. Искам да свършим епизода. 100%. Опа! Няма да се убивам още. Ей, тук трябва да напиша set home. Браво бе, господин Никос. Thanks. Басен! Нямам спин. Басен! Стига, Иво. Добре, бе, точка Не ларе. се ли... Вой, това много нямаш кой е станал тук, бе. Не се ли гави пред зрителите ми? Вой, виж, като средни... Не. Последно канджа. Ето, ето. Абе, как се маха това? Абе, Какво, бе? ей, Боб, искаш да мрез. Малко. Аз се казвам Боб, той се казва Джени. Дженифър, ага. Абе. Добре, аз казвам Тодор Желев. Ще умра, човек, ударих се за малко. Аз ще умра. Точно това е целта. Аз ще умра. Yes! О! Не, за малко да умра. Хубаво, айде. Бе, ко каза? Дай ми 3 дърво, да ми дадеш 3 дърво за обратно. Що? Ако не искам. Стига да ти тук си прави къщата, аз ще отида. Ива, моля ти се, моето момче. О, фай, хубаво, аз ще си ги събера. В момента не мога. Окей, бе, спокойно. Ай, кога спираме този хубав епизод? Скоро ще направя основа, че съм готов. Ти засичаш на колко минути е? Не. Мяре да го спираме. Еми, след малко. Става ли? Какво? След малко. Не. Не, моля те. О, Само да довърша основите, това ще стане бързо, само ще спя това да го и съм готов. сигурен? Да. Ето сега го щупих. Сега го продължавам. Ок. Аз ще направя дървени инструменти. Аз имам само кика и меч. Аз не. Еми, мисля, че са готови, ако ти харесват. Кое? Основите ще ми харесват. Чакай малко само. Ама, Ще направя инструменти и да ги подредя. Вау. Да. И ми остана едно дърво. Едно дръвченце. Дръвченце! Чакай, човек, оставям ги в честа. И аре, лакам чао на хората. не, Що? искам да ти покажа как ще бъде отпреди. Не бе, ма защо така? То Ай. така е, защото не е симетрично. Няма да е симетрия. Сега де! Не, човек, моля ти са. Така е тъпо. Това ще бъде тераска и затова. За риба. Хубаво, айде. Айде да спираме епизода. Но само ти покажа как ще бъде. О, човек! Аре! И сега ти не разбра ли, бе? И хора, това беше за този епизод. Не беше. Тя Йо, се- йо, да не, ако спреш, аз няма спра. Нали знаеш, че се прецака тази работа така.
Аре, човек! Добре, последно. Само правя оградки и съм готов. Общавам ти. Няма! Гледаш ли? Не! Готов съм. Почти съм готов. А. Чакай само да... Идвай, бе! Я мълчи. Давай! Ей сега. Стига да й, давай! Добре, само да бъда това. Ще бъде така. Чакай. Окей. И... Хора, това ще бъде... Това е за този епизод. Ела така. Това И ще хората, бъде- това е за този епизод. Надявам се да сте го харесали. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се и чао!